Магарешки истории. Котаракът в чизми. Катман в началото. Участват Волфке Хегенбарт, Даниел Краус, Волф Рот, Том Лехел, Хуго Егон Балдер, Томас Фрич, Бернхард Хойкер. Здравейте, мили деца! И днес ще ви разкажа приказка за лека нощ. Приказката за котарака в чизми. Бруто? Да, шефе. Кажете ми, днес виждали ли сте нашия господин Хоекер? Момент. Будилник, ставане, туалетна кафе, пак туалетна, пак сън, пак ставане, дежурство в стаята за мъчение, поправка на колелото за мъчение, после жигосане, после обяд, после следобеден сън. Не, днес не съм виждал Хойкер, шефе. Да не би да му се е случило нещо? Не мисля, шефе. Жалко. Това е всичко, Бруто. Благодаря. Добре, шефе. И така. Котаракът в чизми. Имало едно време едно малко кралство, което от няколко години страдало от нападения на разбойници, вълци, върколаци и други мрачни демонични създания. Никой не можел да си обясни откъде така изведнъж дошла тази заплаха срещу земята на крал Лустберт. Никой нямал смелостта да влезе в гората, освен дъщеря му Анастазия. Принцесо, не! Аз съм! Моля ви, не стреляйте! Комендант Рункелрюп, какво търсите в гората? Ако позволите, вас, ваше височество. Знаете, че гората е пълна с бандити, с получовеци. И трепетликова шума. Именно! Кралят! Вашият баща иска с помощта на коменданта. Моля ви, спестете си сонета. Татко няма да получи яребици. От което ще го заболи? Моля? Бихте ли излезли от гората, моля? Това е. Кръвожадната яребица не бива да се подценява, както пише в справочника на ловеца Йорк за опасния добитък в приказната гора. Какъв ли щял да бъде градът без градската стража на коменданта Рункелрюп? Във всеки случай победен с няколко страхливци. За щастие, кралят не живеел само заради яребиците. О, не! Той също толкова обичал и тестените изделия, които приготвял майстор-готвачът Бруцелберт от прекрасното брашно на мелничаря Гютлих. Мелницата се намирала край замъка, но извън защитата на градските стени. Хайде по-бързо, слънцето скоро ще залезе. По-спокойно, Бруцелберт. Защо някой ще напада мелница? Ами защото... Защото иска да отмъкне няколко чувала брашно. По-добре да изчака хлебаря да изпече хляб от брашното и да нападне него. Или... Какво още кажете? Мелничарът имал 3 синове. Вухберт, Оксфрид и Тобиес.
Моля да ги извините. Те са още деца. Но всяка сутрин се бръснат за детската градина, нали? До другата седмица, мелничари от Гютлих. До другата. И поздравете краля. В сравнение с братята си, Тобиас бил съвсем мършав. Но за сметка на това, не му липсва ли сръчност, смелост и ум? Здравей, Петър. Ако Тобиас бил толкова силен и голям като братята си, сигурно отдавна щял да тръгне да освобождава принцеси, да побеждава дракони, да се бори за доброто или срещу вятърни мелници. Глупости. Петър, искаш ли да тръгнеш с мен по света, за да се борим с злото? Да, аз също. Но до тогава трябва да тренираме още много, много, докато станем големи и силни като Вудхберг и Оксфрид. Или още по-силни. Ангард. Кварта. Секунда. Терца. Прима. Ангард. Атака. Ангард. Ангард. Но често, точно когато човек се усмихва доволно, съдбата изтрива усмивката от лицето му. Кварта. Секунда. Атака. Под дяволите. Граф Грозен нос, или освобождавате принцесата, или ви застрелвам с 10 най-добри вица за кюфтета. Вугтберт, влеси на му криводеничния камък преди да се счупи. А ти, Оксфрид, затвори прозорците, за да не става течение. Бързо! Хайде, бързо! Това няма да ви помогне, граф свинско печено. Какво? Татко, не!
there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Малко по-късно таинственият вятър си отишъл така, както и дошъл. А от магьосника с черното на метал нямало и следа. Това е ужасно. Не мога да повярвам. Мелничарио! Мелничарио, чуваш ли ме? Какво е станало? Кажете на сина ми Вухтберт, че му оставям мелницата. Мелницата? На Оксфрид оставям магарето и каруцата. Да, каруцата за Оксфрид. Добре. А най-малкият Тобиас ще получи котарака. Извинете, но... Защо най-малкият получава котарака? Знаете ли, двамата по-големи имат нужда от мелницата и каруцата, за да постигнат нещо. А моят Тобиас няма нужда от друго, освен от себе си. Значи така. 3 синове, които трябва да се подслонят някъде. Открихте ли нещо? Нищо, господин капитан. Само развалини, ръжда, брашно. И този уличен клоун. Ей! Чувате ли? Да, ако градските стражи имали представа какво точно ще открият сред останките на изгорялата мелница, веднага ще ли да напуснат службата си и да се скрият в някоя малка хижа в планините на Трансилвания, където... Но това беше съвсем друга история. Така, завели бедното момче в замъка, за да го прегледа дворцовият лекар. А братята му? Нищо. Не намерихме никакви следи. Значи това момче е единственият мелничар наблизо. Трябва да го събудите. За да мога да ям тестени, за да не остане народът ми без брашно. За това трябва. Никой ли не разбра защо изведнъж е пламнала мелницата? Не, кралю мой. В страната ни властват ужасни сили. Той нали ще се събуди? Не мога да обещая, ваше прекрасно височество. А вие по-добре тръгвайте и намерете двамата изчезнали братя. И се погрижете такова нещо повече да не се случва в кралството ми. Или поне, докато аз съм жив. По-добре сега, а не веднага. Кога, ако не сега? Имате... Ронкел Рюб, говорите глупости. Искам най-после да видя резултати. Глупости, разбира се. Не, исках да кажа... Тихо! Непременно. Елате, принцесо. Той трябва да си почива. Но ако мога коленопреклонно да предложа, може би
Ваше височество ще ме придружи утре на първата ми визитация. С удоволствие, господин Хонихтал. А ако ваше прекрасно височество благоволи, евентуално преди това да закуси с мен, Ще се видим утре на визитация. с удоволствие. Разбира се. Или, може би сега. Сега може да пием кафе. Принцесо, с яйчен ликьор. Или с мляко? Кой? Татко! Здравей, Тобиас. Баща ти ме остави на теб. Ти винаги си бил добър с мен, затова аз ще ти служа както мога. Петър? Струва ви се странно. Така е написано. Извинете. Какво има, шефе? Не, нищо, само си помислих. Продължавайте. Извинете, но наистина си помислих, че... Да. На следващата сутрин лекарят наистина взел принцесата на визитация. Състоянието му се е влошило. Но защо? Учебник по фехтовка? Това е. О, вие, подобна на Венера и весталките, кралска щерко, вие сте голям талант. Доктор Хонихтал, Най-прекрасна и почитаема принцесо, слушам ви. нервирате ме. Много добре. Може би трябва... Да го прегледате. Правилно. Не, исках да кажа, ще приготвим леглото, ще запалим свещи, бутилка узо и ще си говорим. Ако искате. Виждам, че за разнообразие сте се заели с успешна борба с престъпниците, Рункел Рюб. Как пак не? Какво значи това? Значи, че вашият генералски кашавар и малумните му глухарчета... Я повтори. Защо? Хрумна ми нещо ново. Млък или ще те обезглавя на място. За да стана толкова умен, колкото си ти. Това беше добре. Наистина беше добре. След като това ви разсмива, Ваше Величество, аз съм доволен. Успокойте се. Спокойно, Рункел Рюб. След като приключите с разпита, този ще го взема за дворцов шут. Разбира се, въпросът е само кой на кого ще се смее. Да, кой на кого? Именно. Шут ли? Именно, кралят не се смее на шута, обратно, както е нормално, обикновено. Шутът се смее над краля.
Тези двамата ги намерихме пред портите на замъка. Бяха вързани. А онова, което са откраднали от златаря, беше оставено до тях. Що не сте вие? С приятелски поздрав. Котаракът в чизми. Добър вечер, Тобиас. И лека нощ. Следващите часове влезли завинаги в историята на малкото градче. Нарекли ги нощта на яката котка. И то въпреки, че всъщност бил як котарак. Май наистина не влагат много положителни неща в понятието як котарак. Я да видим кой е тук. Малко момиченце, съвсем самичко, с вино и сладкиши. И за кого са те? За баба. Тя май ще трябва да изкара нощта без провизии. Какво ще кажеш? Не ми се вярва. Стой далеч от вълците и от мъжете. Не важи за котки. Къде оставих тъпата каруца? Всеки път едно и също. И то само защото господинът не иска да паркира на улицата. Моля те, мишленце мое. Паркиране на магарешки впряг на улица Хофман. 3 часа, 8 талера. Не на мен тия. Но сега трябва да го намерим. Ама къде е магарето? Къде е? Искаш ли морковче? Мориц, къде си? Не искаш ли вкусно прясно морковче? Къде си? Мориц? Парите или живота?
Стоп! Бруто, малкият орк долу вляво. Другият. Какво значи това? Кой сте вие? О, объркал съм се. Но на височина беше същият, нали? И този отнесен поглед... Вярно, но не е той. Добър вечер, Штефан. Къде ходиш? Нямам идея, но вече не искам там. Кралю мой. Какво правите тук? Яребици! Добър апетит, Ваше Величество. Кралят ти благодари. Но мисли, че това не е всичко. За съжаление, не. Кралю мой, внимавайте за дъщеря си, тя е в голяма опасност. Пазете я. Какво? Дъщеря ми? Стража! И така, от този момент нататък, Анастазия била придружавана от ескорт, който я следвал по петите навсякъде. Момчета, мисля, че прекалявате. Заповед на краля, Ваше Височество. Ръцете ни са вързани. Тогава как се ги измихте вътре? Напред! Леви, десни, леви, десни, леви, десни, леви, десни. Искате ли да поиграем на някоя игра? На шах? 12 души. Идиот. Аз виждам, ти не. Не. Гол покер? Да! Не. Почивах. Наистина само си почивах. Как е дъщеря ми? Смешнико. Добре, благодаря. Така, мисля, вътре стоят на пост най-добрите ми. Ти си... Ти си ранен? Нищо, работа, не се тревожи. Искам да ти помогна. Боли ли те? Само дръскотина. Тобиас, заспивай. Аз трябва да спася принцесата. Принцесата? Да спасиш? Аз искам да ти помогна. Аз съм добър фехтовач и... Тобиас, наистина нямам време. Заспивай. Заспивай. Какво става? Дъщеря ми! Къде е дъщеря ми? Къде е дъщеря ми?
Веднага, без приказки. Какво сте сторили с кралската дъщеря? Мълчите, а? Това е единственият път, когато ме правите на глупак пред цялото кралство. Сбирщина такава. Пизелфрид, Шефе? дали това е най-лошият и в същото време най-болезненият момент в целия ми живот? Може би, шефе. Аха. Тогава, може ли вече всичко да тръгне нагоре? Ако искате да го интерпретираме така, Искам. Много добре. Тогава да започваме с нещо. разследване. Да, точно така. Значи кой? Ронкел Рюб, достатъчно време изгубихме с празните ви приказки. Отвлекли са дъщеря ми. Не е време за разследвания. Време е за лов. И не говоря за ябебици. Тобиас, казах ти, че трябва да спиш. Искам да помогна да спасим принцесата. Ще я спасиш най-добре, ако затвориш очи и оставиш всичко на мен. Заспивай. О, не, още не, моля те. Не още. Какво? Нищо, Тобиас. Спи. Спи. Стой! Какво има? Нищо, но стигнахме края на гората. Значи нищо, продължаваме. Напред! Ако дракът проследил чародеят Сюбсбифникс през гората и така разбрал, че черният магьосник отдавна тероризира кралството на Лустберт. Пипнахте. Добре. Какво търсим тук? Добре, слушай. Проучил съм всичко. Чародеят Чубсбифникс тероризира кралството, за да наплаши народа и да обезсили краля. Сега иска да вземе принцесата за жена. Принцесата? Да, иска да я вземе за жена и да свали краля от трона. Трябва да го спра, Тобиас, и трябва да спася принцеса Анастазия. Да спасим принцесата. Трябва да спасим... Тобиас, не ние, аз. Стой, чакай, граничният патрул не бива да те събуди. Тобиас, върни се! Тобиас, чуваш ли ме? Къде сме? В тъмницата на Цюбсбифникс. Бъдещия ми съпруг, ако зависи от него. Тогава трябва да си принцесата.
Да, трябва. Не. Петър. Анастазия, но няма значение. О, не. Събуди се. Какво правиш? Това е котаракът в чизми. Той ще ни помогне. В това състояние няма да ни от голяма помощ. Разбира се, затова трябва да го събудя. Тобиас? Не знам какво точно искаш. И защо непременно трябва да го заливаш с вода? Но се надявам, че на теб ти е ясно. Ще го изрека за по-сигурно. Котаракът в чизми съвсем очевидно си ти самият. Но вероятно го знаеш, нали? Разбирам. Сега вече го знаеш. Но ти си... Лека нощ и до скоро. Затова той винаги искаше да спя. Аз съм го сънувал. Или той теб, кой знае. Макар че ти правиш доста реално впечатление. Ти си не само най-невероятният лунатик на всички времена, но и най-големият герой, който кралството някога е виждало. Какво ще кажеш? Благодаря. Какво им става на днешните герои? Тобиас! Котарако! Чуй ме добре. Преди няколко нощи се изправи срещу 2 дузини престъпници, върколаци и йорки. Застана между мен и чародея и при това те прострелях със стрела. Наистина бях аз, за което... Съжалявам, но най-голямото геройство още ти предстои. Така ли? И което? Спасяването на принцесата. Какво друго? Тогава да започваме. Ваше височество, аз ще ви помогна да облечете бучинската си рокля. А в това време чародеят Цюбсбифникс изобщо не подозирал какво става. И за сватбения си ден се бил отказал дори от черната качулка, без това задължително да е в негова полза. Какво обичате? 2 неща. Първо, къде са всички поканени гости? Вие само отменихте поканите заради чумата. Да, спомням си. Тогава развали кулата от чаши. Веднага! Второ, обичам да знам къде ми е булката, червей такъв. Веднага ще изпратя. Достатъчно! Слуги създават само ядове. Ей ти! Веднага ми доведи булката или ще те превърна в кюспе.
Като че ли малко подраних. Съжалявам, скъпи мои, но за съжаление не мога да се омъжа за вас. И защо не, любов моя? Първо, не ви обичам. Второ, вие сте по-грозен и от сушено глиганско. Миришете на риба, болна от чума. И приличате на втвърден от мръсотия чорап. Ясно. Има ли и друга причина да не искате да се омъжите за великия чародей Странгули фон Цюббифсникс, любов моя? Да. Нямам желание да нося това гадно име. Разбирам. И какво според вас би ме спряло да ви взема на сила за жена? Аз. Пак ли ти? Да, аз. Вие убихте баща ми и двамата ми братя. И ще си платите за това. Тобиас! Тоби, ние сме тук. Веднага пусни дъщеря ми. Върви! Върви!
Нати! Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me. Би ли могъл някой да упрекне и двамата, че не след дълго време сключили брачен съюз? Why do stars fall out of the sky every time you walk by? Just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkle moon dust in your hair and golden stars in your eyes. И ако вече не са умрели, са живи и днес. Не мога да повярвам. Той винаги се опитва да... Хоекер, Какво има? в 3 през нощта преминаваме към зимно време. Закъснявате. Приказката свърши. Но сега мога да ви разкажа нова приказка. Хоекер и 7-те хоекерчета. По дяволите! По дяволите! Гледахте Котаракът в чизми. Катман в началото. Сценарист Томи Крапвайс. Оператор Штефан Шу. Музика Андреас Ленц. Режисьори Томи Крапвайс и Норман Кьостер. Ролите озвучиха артистите Поликсена Костова, Ася Братанова, Кристиян Фоков, Живко Джуранов, Петър Върбанов. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Добрин Добрев. Режисьор на дублажа Поля Цветкова Георгио. Обработка Студио GTV. Lass diese Geschichten dir eine Lehre sein. Mach dir nichts daraus und stimm noch einmal mit uns ein. Denn diese Märchenstunde ist ein wenig anders, darum